приключи на лежащата от години рехабилитация на две пътни отсечки в община Средец, които бяха в окаяно състояние. Една от тях е по пътя от село Факия, Долно и Горно Ябълково, а другият участък включва шосето от Голямо Буково към пограничните Кирово, Граничар и Белеврен. Местните жители многократно сигнализираха за проблема, тъй като селата им на практика бяха почти недостъпни. Днес ремонтираният път е факт благодарение на намесата на вицепремиера Валери Симеонов, който съдейства за отпускането на 230 000 лева от Министерски съвет за благоустрояването на този затънтен край от нашата родина. Ремонтите по двете отсечки вече са приключили, парите са оползотворени, разделени бяха на половина от двете отсечки, значи по 115 000 лева в двете посоки, плюс нашите пари, които бяха от капиталната програма. Аз мисля, че отзивите са добри, хората са доволни. И имаше нужда да се направи. Което вие доволни ли сте? Доволни сме, всичките сме доволни. И Долно, и Горно Ябълко, и Факия, хората са доволни. С помощта на община Средец и на господин Валери Симеонов се постигна това нещо. Имаме нужда да се направи този път. Защото нашето село се развива много добре. Имаме ловен туризъм тук, имаме вилни селища. Събота и неделя е пълно с гости. Пъти е факт и ние бяхме потърпевши от състоянието му. Сега сме много доволни, защото аз съм тук с пчеларство се занимавам. И имаме транспорт, колите се разбиваха, но за сега е много добре вече. Преди 3 години нямаше път, казвам честно, сега го направиха, доволен съм. Вицепремиерът Валери Симеонов отново доказа, че държи на думата си и изпълнява до край поетите ангажименти. Той многократно е помагал на едно от най-големите села в община Средец – Дебелт, известно с хилядолетната си история. Цяло село вече е на 100% осветено. Имаме най-модерното лед осветление, имаме 10 нови камери. Селото е постоянно 24-часово видеонаблюдение от полицията в Средец. Искам да изразя моята най-сърдечна и искрена благодарност към вицепремиера господин Валери Симеонов за това, че осигури финансирането на тези LED лампи. Той от Министерски съвет бяха осигурени 95 000 лева за осветлението, за видеонаблюдението за село 9. Едно голямо, огромно благодаря, господин Симеонов.